3,29 за тази нутела. Може би 90% от хората, които ме следят, не са запознати, че аз живея от около 6 месеца в Германия, град Кьолн. Но причините са няколко, но пък предмета на това видео не е да обяснявам защо аз съм в Германия. Може би в някои от следващите видеа ще се впусна, тъй като темата е доста широка и има друго значение това видео. Целта на това видео е да видим какво може да се напазарува в някои супермаркета в Германия на стойност 40-45 евро, тъй като това са парите, които похарчих днес в два супермаркета тук в моя квартал, за да си направите сметка заслужава ли си вие да дойдете в Германия в частност или в чужбина като цяло, или да си останете в България. Да можете да направите сметка какви са цените там и какви са цените тук на хранителните стоки най-вече. Защото не говорим вече, тук има най-различни магазини, свързани с техника, с мебели. Ако ви е интересно и това нещо също може да се коментира. Но целта ми е сега да покажа какво аз съм купил за 45 евро, тъй като така е стойността на двете касови бележки, които съм донесъл вкъщи. Не, че такива неща като цените на храните, разбира се, могат да ви накарат да вземете такова кардинално решение да дойдете окончателно да живеете в чужбина, но пък защо да не си направите сметка как живеят хората извън пределите на България, какво им коства, какви пари харчат и така нататък. Просто искам да засегна нещо, което на мен лично ми е интересно, а и предполагам, че това ще представлява също голям интерес и за моята аудитория. Между другото, това е и причината да не качвам толкова често видеа, тъй като все пак аз вече живея в Германия, както казах, и динамиката тук на живота е малко по-различна, спецификата на работата, с която се занимавам е доста по-различна, физическа, спрямо България, където бях в офис, и малко се различава начина ми вече на живот, което не ми позволява да снимам толкова често видеа. Аз, разбира се, имам много теми в главата си, които искам да засегна. Със сигурност, ако седна, мога да направя само днес дори 10-15 видеа на различни тематики, но времето ме притиска. Имам иначе и доста насъбрани материали от България, когато бях, от тук. Така че занапред ще качвам, но не зная кога, просто когато ми позволява времето, тъй като съм малко притиснат в момента. Днес в хода на това видео аз ще ви покажа какво можете да си купите в Германия за 45 евро. Ще ви разясня какви са цените на продуктите, за да можете да си направите вие преценка заслужава ли си да бъдете тук или по-скоро да останете в България. Ето ги двете касови бончета. Едното е на стойност 21 евро и 58 цента, другото е 22 евро и 80 цента, средно там 44 евро някъде. Примерно. Няма да издръбнявам. Тук съм оставил покупките, за да ви покажа какво съм взел. Взел съм шестица сладоледи на клечка, които са 2 и колко бях? 2,79 евро за 6 сладоледа. Взел съм 3 пици в пакет. Салами, пици салами, които са 3,99. Наскоро ги вдигнаха. Цената им беше 3,69, когато дойдех преди 6 месеца. После ги вдигнаха на 3,79, сега са на 3,99. Няколко пъти ги вдигаха. Но пак така ви се пада по 1,33 на пица. 1 евро и 33 цента струва една пица. А пиците не са толкова лоши, тъй като аз ги подправя с различни подправки. Слагам им допълнително кашкавал отгоре. Някакви други неща може да ни сложи допълнително салам. Тъй, че
излиза доста ефтино, много са вкусни и смятам, че си заслужават на спрямо цената, разбира се. Взел съм пилешки бучета, тъй като ще ги правя с картофи. Друго, какво съм взел? Това нещо съм взел за пържене и то е 20,79, помня също. Маслото, между другото. Маслото е много важно да го вметна. Взел съм 3 масла. Ирландско Kerry Gold. Това масло тук съм го взел на 1,49 на парче. Иначе реалната му цена е 2,99. Онзи ден гледам една реклама в България, че в Била ли беше, Т-маркет, в един от магазините, масло Президент, отново такова купче 250 грама, е намалено от 7,40 на 5,50. Представете ли си за какво става въпрос? 5,50 за едно купче масло, аз тук съм го взел за 1,50. И това е от най-качествените масла. В смисъл няма никакъв вкус да кажете, че е като маргарин. Това е масло, защото има такива ефтини за 1,70-80, 2 евро, които са като маргарин. Това си е баш масло. Много хубаво. Хората много го купуват тук. И не много често, но на всеки 2-3 месеца го пускат на големи такива промоции. Фащал съм го дори на 1,29. Сега го фащам на 1,49, което е много добра цена. Последния път го хванах пак на 1,49 и взех 10 бройки. Слагам ги в хладилника, мажем си сутрин, правим си филийки, сандвичи. Много е добре. Влиза в употреба постоянно. Един хляб. Малко се е посмачкал. Хляба тук е 1,39, 750 грама. Има тук бирички. Биричките също са ефтини, не знам точно колко бяха, но нещо от сорта на 95 цента бирата, което не знам много ли е, малко ли е. В България може да се намерят може би и по-ефтини, но смятам, че тук е сравнително ефтино. Ето едни бисквитки, 1,19 струват. Кашкавал. Кашкавал е 2,79, като килограма му е 7,96 на кашкавала. Гауда кашкавал, който е по принцип много хубав на вкус. Домати. Тази седмица съм взел на цена 1,89 в евро, говорим, отново повтарям. 1,89 килограмът. Защото миналата седмица взех на, не знам, 1,39 май. Обаче сега реших да взема малко по-скъпи, защото искам да пробвам различни домати, понеже едната седмица не ми харесаха, втората седмица взех някакви испански ми харесаха, сега тия предполагам също, че са много хубави. Така, тук имам между другото едно шише фанче, не го глътна машината. В някое друго видео ще засегна темата, че такива шишета стъклени, пластмасови, всичко това е фант и той се връща. Стъклото е 8 цента, пластмасата е между 15 и 25 цента. Предварително ви удържат тези пари и след това вие ги връщате в машини в хранителните магазини и те ви връщат бележки, които и след това използвате в самите магазини, за да пазарувате с сумата, която сте си върнали. По принцип, ето тук има едни списания. Всяка седмица получавам долу куп с списания. Виждате, за хранителни магазини, за магазини за техника, за мебели. По принцип ми е интересно така да гледам какви цени има и ако видя някъде нещо интересно, мога да отида, разбира се, да го купя. Което е много готино, защото в България, ако ви хвърлят по едно-две списания, и то в София, в Видин, народния ми град, такива списания много вече не се въртят нагоре-надолу. Аз съм малко старата школа, не съм свикнал само с някакви приложения да боравя и ми е по-удобно да си го видя на хартия, отколкото само да трябва да цъкам по телефоните или в интернет. В България аз лично безалкохолни не знам от колко години не съм си купувал. Не само са ми супер скъпи, да давам по 2,83 лева за 2-литрова кола, а и по принцип знам, че съдържат много захар, много кофеин, доста вредни са и не си купувам, но в Германия тук цените са в друго измерение. Наспрямо заплатите говорим, защото много хора ще кажат, ама да, тук колата ти е 1,19,
ама в България 1,19 в евро ти е 2,38 примерно лева. Еми да, ама не е точно така, защото аз тия пари, като съм ги изкарал тук в Германия, ги харча тук в Германия, а не идвам да ги харча в България. Тъй, че 1,19 е все едно колата двулитровата да ви е 1,19 в България. Същото е. А вие в България 1,19 кола няма да намерите. Двулитрова кола 1,19. Спрайт 1,19. Всичко е по 1,19. Някакъв мезомикс тук пак е 1,19. И това постоянно се пуска такава цена на промоция, нали? Не говоря, че е единичен случай. Примерно преди една седмица също бяха на 1,19. Нали? Пак бях взел няколко бройки. Те стоят тук на склад на терасата и аз не ги изпивам на един път или да кажеш за седмицата, че ще ги изпия. Седат си тук 1-2 месеца, пия си когато ми се пие и това е. Просто да имам. Така се процедира тук. Не е да... Защото все пак и магазините не са ми както в България в задния двор. Тук са ми малко по-на страна. Дет се вика, трябва да обикалям 2-3 магазина, по-далече са ми. Така, по-друго сме взели тук, да не се впускам много в разговори за тия коли. Тук имаме краставици. Малко ми е трудно така да държа телефона и да вадя. Виждате какви голями краставици. Интересно е, че тук те са на бройка. Штук. Тоест, не е както в България всичко да е на килограм. Тук имаме продукти, които се продават на бройка, продукти, които се продават на 250 грама, на половин килограм, на 750 грама, на кило, на 2 кила, на 4 кила. Цени. В България всичко се продава на килограм. Тук можете да срещнете всякакви видове варианти на разфасовки. Нещо, което е доста подвеждащо, защото много често можете да си вземете домати на 1,89. Обаче, вие не сте погледнали, че са на килограм, а има в случаи, които 1,89 са на половин килограм, на 500 грама. И всъщност вие отивате и плащате за 2 килограма друга цена. Не 1,89, а 2 по 1,89. Тъй, че трябва много да се гледа в това отношение. Краставици са на бройка, 69 цента една краставица. В следващия магазин, в който ходих, бяха на 49, но пък там бяха много по-малки като размер и вече си отиваха. Тъй, че понякога не съжалявам да дам някой друг цент отгоре, но пък качеството да е по-добро. Въпреки, че тук, специално в Германия, съм доволен от качеството на храните. Хляб. 1,69. Хляб, много голям, 1 кг, тежък, плътен, хубав хляб. За килограм 1,69 смятам, че е добре. Круши имаме тук. Крушите бяха 1,49 килото. В България къде ще намерим на 1,49? Пак повтарям, тук е в евро, някои хора ще кажат, да, ма ти не правиш сметка, че 1,49 е 2,98 в България. Еми да, много се извинявам, аз тия пари ги изкарвам тук и ги харча тук, а не в България. Тъй, че 1,49 тук си 1,49 както в България. Затова нали, не може да се... Много хора нали, си говори с приятели, казват, ама то ти примерно купуваш едно уиски за 20 евро. Аз още не съм си купувал уиски, разбира се, за 6 месеца, ама казвам, че едно черно Джони тук е 20 евро. Еми в България по дискотеките е 150 лева, пичове. Въобще, какво говорим? Но това е друга тема на разговор. Портокали. Килограм и половина пак бяха някаква добра цена. Сега не мога да задзъртам по тази бележка всеки път. Но и те са на много ниска цена. Киви. Кивите се продават на бройка, има ги и на килограм. Аз предпочетох на бройка. 20 цента една бройка. Демек 5 бройки са ви 1 евро. Аз взех 6-7 примерно. Филаделфия имаме тук. 2 опаковки Филаделфия. Една от тия опаковки струва 95 цента. Разбира се, на някаква промоция. Редовната цена беше нещо от сорта на примерно 2 евро. Обаче са ги пуснали на промоция. Много често пускат някакви такива промоции. Поемаме тук. Хоп. Нутелка. Взел съм 2 буркана нутела. По принцип, в България естествено такива безалкохолни нутели никога не съм си взимал, защото не са били на достъпна цена и защото има много захари в тях. Тук взимам, ние не мога да кажа, че постоянно ядеме, през няколко дни, ама хубаво е да си намажеш, можеш да си направиш филийки, можеш да си направиш бухтички, можеш да си направиш мекици с
шоколад, една лъжица си гребнеше е така. Не се преяжда, просто го взимаме така да има тук по шкафовете, както и с безалкохолните, разбира се. Тук в този случай това е опаковка, която е 750 грама, пише тук, но в приложението пише, че има гратис налита, е 825 или нещо такова. За цената е, забележете, с приложението, разбира се, на този магазин е момент, някъде тук беше 3,29. Да не кажете, че ви лъжа, 3,29 за опаковка. 3,29 за тази нутела. Аз иначе предишните пъти сме взимали такива. Момент само. 1 кг. Ето, то се вижда тук. 1 кг нутела. Това беше във връзка с 60 годишнината на нутела. Тя беше преди месец и половина някъде. Тая 1 кг разфасовка съм е взел на цена от 3,88 евро. Представете ли си? То 1 кг нутела в България сигурно е, може би, от сорта на 17-18 лева. Сега не знам колко е. Ако някой знае, може да напише долу в коментарите, ама със сигурност е много скъпо. Тук този шоколад е супер ефтин. Сега, верно е, като четох в интернет, тогава отворих за годишнината на нутела да чета някакви неща, че 50% от този шоколад е захар. 50% захар. Въобще, тъй, че не трябва да се прекалява. Аз говоря тук, че ние ядеме по филийка 2. Сега не фащаш да ядеш 5-10 филии. Тъй, че трябва в умерени количества всяко едно нещо. И накрая на дъното на чантичката какво още имаме? Имаме 1 кг ябълки, които също бяха на някаква промоция. Може би 1,29 или 1,39, нещо такова. И всичко това нещо тук, където ви го показвам, струва 44 евро. Виждате безалкохолните, пици, меса, бирички и така нататък. Хляб, 3 хляба, много плодове, малко зеленчуци имаме тук, краставички, домати също, нутелата. Иначе друго, което е много типично тук за Германия, е, че хората такива неща да ми ходят по фарчащи пликове, като в България, по магазините и да купуват, да дадат хем пари, хем да замърсяват природата, такова нещо няма. Тук се пазарува с ето такива турби от плат. Ето. Аз хода с тези две турби и с раницата, голямата раница, туристическата, както и такива се продават турби. Тая е специална лидълска, има на всеки един маркет, купува се еднократно, голяма, дълбока турба, може да фане с две турби такива, може да хване всичко това, което съм го показал. Това е много типично тук за Германия, защото в България сме свикнали да има пликчета в магазина. Тук хората пликчета не купуват. Има едни от картонени, в които аз лично си държа картонните опаковки, тъй като тук всичко е на разделно събиране. Стъклата се хвърлят на едно място по-надолу, тук след блока има кофи. Долу в една клетка се хвърлят всички картонени и хартиени опаковки, а пък другия букук се хвърля отново долу в мазето през едно прозорче в едни кофи пада. И минават хората всяка сутрин да ги вадят тия кофи, за да ги взимат с камиона. Това е, приятели. Това може да си купите тук в Германия за 44-5 евро. Не знам как ви се струва, може да напишете долу в коментарите. Обаче на мен лично ми се струва малко прекалено в България цените да бъдат толкова високи за сметка на това, което е тук. Затова хората тук имат по 3, 4, 5 деца, като отидете в мола, дърпат за ръце, колички и така нататък по няколко деца, защото им е сравнително достъпно да могат да ги гледат тия деца. Толкова в това видео, приключвам за днес. Надявам се да ви е било приятно и да съм ви информирал поне за цените, как се въртят тук в Германия. Ето да не кажете, че кутиите са празни.